Има да си казва аренда група, иначе самата марка е удълствена като дървен ножичка. Ние сме малка, нафукана компания, много. Смятаме, че отговаряме на три основни работи. Бързи сме, умни сме, адаптивни сме и също така бунтари по някакъв начин. Под пет основни параметри работим. Ние правим козметика, органична козметика, която може да се изеде. Готвили сме в ефир с нашите масла за тяло. Правили сме три масла за тяло, трябва точно за да се направи една сурова торта. Сутрин, ако няма какво да хапвате, вадите си боди бътъра, мажете една тънка филийка с малко мармалад и закуската е готова. Затворихме през 2014 година в края. Два месеца по-късно бяхме на най-голямото ни изложение за биохрани и козметика, на което почнахме да продаваме в 8 държави. Днес продаваме в 36 по-малко. За 5 години успяхме да отворим трета лаборатория, в която се произвежда козметиката. Ние сме малки, ние сме свободни и можем да променяме начина, по който ние изразяваме себе си. Това е чрез работа.